Добре, продължаваме. Така, казахме за преносимостта. Как сега ще разкажем за най-достъпните начини да се започне работа с LaTeX. Веднага показвам MikTeX-а, както си говорихме. За Windows първо трябва да се инсталира MikTeX, което е ядрото на системата. Аз да работя с MikTeX, просто трябва да добавите и среда, както е TechMaker. Има и други среди, но ние ще използваме тези двете. MikTeX в комбинация с TechMaker. Показваме на TechMaker страницата. Така. Ето това е TechMaker. Първо слагаме MikTeX-а, след това слагаме TechMaker-а. Ако сте под Linux или macOS, там има централизирано управление на пакетите, които ще ви сложат всичко необходимо. Така са направени тези операционни системи, че какво се инсталира и да инсталира се управлява на едно място от самата операционна система, докато в Windows вие трябва да си изберете кое да инсталирате. Инсталацията най-често се прави на Next, подразбиране опциите. Това е варианта в Windows. Така. Сега за различните операционни системи следвате инструкциите. И всеки софтуер има стъпка по стъпка, на много места има туториали, даже има и филмчета в интернет, може да видите как се правят. Следващото нещо, което е съществено, е, че както повечето софтуери произвеждат open source света, LaTeX е на пакети и ви се слага само това, от което имате нужда. Не се инсталира всичко, а само това, което се използва. Ще забележите понякога при работа с документи, че ви иска инсталиране на нови пакети. Това е едно от нещата. Следващото онлайн. Както казахме, има услуги, които ви позволяват да работите с LaTeX в облачна среда. И една такава услуга е Overleaf. Облачните услуги означават, че всичко, което използвате, се намира на някъде на някой сървър по света. Много често сървърите са в Америка. Сега излишно да ви казвам, че ако работите чувствителни неща, изследвания, които са на ръба на законното, имаше примерно лекари, които направиха терапия с стволовите ръки, след което в България беше прият закон за забрана на работата с такива стволови клетки от ембриони и лекарите искат да ги съдят с задна дата. Човек, като е направил нарушението, не е имал закон, той не е знал, че нарушава нещо. И този абсурд вървя по нова телевизия в репортаж. Така че, когато пишете, имате при това също авангард на науката. Тоест, там също има неща, които предстои да бъдат откривани, забраниха ги по къде политически, къде религиозни причини, но така. Много лесно може да влезете в тематики, които са забрани в Америка. И вие, пишейки си нещо по научната разработка, може да имате неприятности. Затова, когато използвате клауд системи,
Винаги трябва да сте много внимателни. Така. Сега, аз трябва да, за да го покажа, тук трябва да си направя някаква регистрация. Ще опитам да си направя регистрация. Дали ще му кажа да ме спами. Не му харесва, че ми е кратка паролата. Правя по-дълга парола. Така. Сега въпросът е дали ще ме кара да потвърждавам имейла. Не ме кара да потвърждавам имейла, което е много хубаво, защото може да се вкарате фалшив имейл. Сега, на служебни компютри, закон Божи за да не става като Цанов, как ми четоха чатовете, не се пише нищо лично като информация. А пък най-малкото да си напишете пароли. Хората са склонни да използват едни и същи пароли на различни места. И пишейки парола на такъв компютър, не знам какво ще ви се случи. Сега, както виждате, тук имаме създаване на първия ни проект. Аз ще създам един празен проект, който ще го нарека Example 01. Може сега хубаво да си именувате подходящо проектите. Но теха какво е хубаво? Може да правите много версии на едно и също изложение, като използвате общите артефакти. Артефакти са филмчета, звуци, картинки, нещо, което Word не би ви позволил. И веднага показвам такъв пример. В една от разработките, които правихме с колеги, решихме да пожарим себе си и да не работим на Word. Нещо, за което и до ден днешен съм супер щастлив, че не го направихме на Word, въпреки че имаше желание. И вижте сега. Това е LaTeX. Може да го отворите като хранилище. В GitHub на моя профил. Може да го заредите при вас, ако да гледате детайли как съм го разработил. Знаете, текста, когато имате българска и английска версия, няма как да са в едни файлове. Затова решихме да раздробим цялото писание на българско изложение и английско изложение. За всяка от главите изработваме текста на двата езика. След което, когато публикувате, тук става въпрос за книжка за детско програмиране. Знаете, в 4-5 клас караха един език Scratch и има доста учебници за него. Решихме, че може да си напишем нещо. 2 години борба в пандемията, 1 година докато се накараме да започнем да пишем. После 1 година страдание в писането и в издаването беше по-спокойно. Така че 2 корекции, тъй като корекциите ще бъдат на различни езици. Сега за корекците е много особена ситуацията. Общия ресурс са картинките. Нужно ли е, примерно, 2 пъти държим картинките за едно и също нещо. Сега, когато сме хитри, когато правим картинки, винаги ги правим англоязични. Но понеже пишем на тема програмиране, в програмирането почти всичко е все на английски. И съответно, ето този вид ресурс изображения. В българския текст и в английския текст са едни и същи. Тъй като програмирането на български и английски е еднакво. Следващото нещо, което може да забележите, е, че тези ни ресурси са изключително много. Значи говорим за доста наброй изображения и когато можете да ги разделите и да ги използвате само в един вариант, е много, много полезно. Следващото нещо, което правим, е няколко различни формата на книгите. Значи, книгата един път може да бъде издадена в PDF. Тогава я компилираме с TechMaker, да кажем. След това, това е акробат вариант. Не се вижда много, но първият основен файл е акробат вариант на български, който създава PDF-а и ако се печатат печатници, изпращат на него.
След това, Acrobat вариант, който е на английски. Също се получава с компилиране през TechMaker. Сега, когато решите да публикувате за електронни четци, PDF-а е възможен вариант, но не се получава максималното от устройството. Поради тази причина, също това съдържание сме го разработили за английския Kindle. Значи английската версия може да бъде представена в електронния формат на Kindle. И това са Apple и още един файл формат Mobi. Ние в случая Apple правим. И накрая имаме английската версия, само че така разработена, че да може да бъде публикувана в Kindle, т.е. в Amazon за хартия. Защото в Amazon за хартия има особености. Корицата в Amazon се прави отделно от ръкописа. Но и докато акробатския вариант, корицата ви трябва да е вътре, за публикуване в Amazon, преди го демант, т.е. искат бройка, печата се праща се. Манускрипта не трябва да има корица. Там корицата се прави. В един редактор за корицата. Ето това е една гъвкавост, която много трудно да постигнете в Word. И така да разделите, че да можете да генерирате документа в няколко различни за няколко различни медии. И ето тук може да видите вариант, в който през Windows команда и в Windows или малко по-сложно се работи PanDoc, как от манускрипта за Kindle се получава формата за електронен четец. Не е казано, че всичко трябва да минава през TechMaker. Така, сега, какво е хубаво на текстовото оформление? Колаборативната работа. GitHub е облачна услуга, която позволява на много хора да работят заедно. И сега ще покажа. Тук сме се опитали, трудно се получава, не мога да убедя колегите да работим по този начин. Изисква определена сложност, предимно се ползват програмисти. И оттам идва и проблема. Колегите много не желаят, но при колаборативната работа искаме няколко човека заедно да работим върху общ документ. Ето тук с авторът ни е включвал филмки. Друго какво е хубаво в такава cloud услуга, защото Overleaf също има cloud версии, да проследявате версии назаде, само че там документът ви стои на сървър. Докато тук основният проект стои на вашия локален компютър, а в облака качвате само публична версия. И може да проследявате ето ден по ден как е вървяла работата. Сега, когато имате спорове за авторство, може би някои от вас ще стигнат юридически споровете, знаете за онзи юнак от Има такъв народ, дето са пардост една цяла глава, после преиздаде без главата, със същите библиографски данни. По този начин ще се определи контрибюшните на всеки, т.е. приноса на всеки. Много лесно може да кажете колко е писал Гошко, колко е писал Пешко, кога е писал. Защото не само да кажем спечелите милиони, съда трябва да ги раздели. И за да убедите съдията как да ви ги раздели, това е един много подходящ начин. В Word документ това доста по-трудно се постига. Ако използвате Google Drive дока, там също има някакви такива възможности. Така, и казахме нашият първи документ. Сега, първият документ ще го направя доста по-семпъл, но и тук малко повече сложили хората. Минималният шаблон, за да имате LaTeX документ са следните. И сега ще го разкажа. Кое какво значи.
Ето тук се добавя шаблон. Шаблон може да бъде на книга, може да бъде на презентация. С Отеха може да си направите PDF презентации. Може да си направите постер. Сега в технически науки се правят постери. Не знам при вас как е. Може би биолози, еколози правите също постери. С Отех може да си направите постер. Справи шаблон. Може да си направите дори сертификати. Това, което се наричат циркулярни писма. Ако сте правили в Word, взимате списък с имена и генерирате по шаблон много наброй писма, които са параметризирани. Това също може да се направи в Отех. Така че добавяме първо шаблона. В шаблона се описват много неща. Какъв е основният шрифт? Какво е междуредието? Размера на страницата. Има много различни размери страници. Съответно, оформление. Първа страница, библиографии и така нататък. Даваме recompile и получаваме резултата. Секунда. Резултатът е някаква страница, най-вероятно А4, и вътре е текстчето, което сме написали. Сега, който е работил HTML, може би много го напомня на Body, отваряне на тяло на документ и затваряне на тяло на документ. Това са таговете. В HTML са с скобки, а тук с обратно наклонена черта. Се тагира. Имаме заглавна част на документа, която е описателна. Тя е обикновено. Най-прости шаблон. И имаме цялостно изложение. Можем да включваме други главите, примерно да ги отделим в отделни файлове. Файлчетата имат разширение тех. И те могат да бъдат добавени. Хубаво е, че когато работите, направили сте вече една глава и искате да ускорите процеса на изграждане, ето веднага ще покажем, да кажем ето тук. Ето така изглеждат. Ние ще разкажем за тези директиви доста повече неща, но имаме добавяне на всяко от главите. С процент се прави коментар. Може да коментирате съдържанието, което не работите в момента. И да изключите главите, които не желаете да виждате. Нещо, което в Word не може. Значи, пишете поредната глава на Word и всичко друго мърда, щрака, мести се и е страшно. Така. Сега, аз лично бих ви подканил да, пишейки вашите дисертации, така да ги разработите, че върху тях да си направите и монография след това. Защото дисертацията няма библиографски данни. Няма да имате ISBN. А без ISBN издател не можете да си получавате цитати на труда. В нашия институт това са го решили, като се направи една поредица с автореферати, които имат ISSN. ISSN е номер на поредица. И автореферата, вероятно знаете, към дисертация трябва да имате автореферат, което е в по-малък А5 формат, 40 странички извадка на дисертацията с по-малка библиография. И освен това трябва да имате автореферат на английски, който се нарича абстракт. При нас сега ги правят пак по 40 страници, А5. И сме си направили, като института има издателство, мислим номер на издател, и в поредица, когато имате поредица, имате уникален номер на много книжки в поредицата. И вече имайки тези, ето сега ще покажем съдържанието, всеки, който завърши, обикновено му се извиват ръцете да си изпрати творбата, т.е. автореферата на български и на английски. Ето, примерно и моето. И моето е в тази поредица. И когато вече решите да си направите цитати, някой реши да ви цитира,
Тук има ASC, на който да се позове, съответно заглавието и че е издател на института. И по този начин има шанс да се позовава работа. Но вие може да си вземете вашата дисертация, съответно, за да публикувате международно, трябва да си я преведете на английски. Английски е най-достъпен език, може и на другите. И съответно да си я публикувате. И ето да кажем тази книжка за блоково програмиране на дечицата, която тук показвам, сме успели да я публикуваме. Като има и хартиен вариант. Единият вариант е електронен за Kindle, а другия хартиен. Ако се продава разумно, даже може да си прати много и доходи. Самоиздаване с доста добри... Има хора, които дори това има основна работа, това се издържат. И ето как изглежда вече автореферата. Той се оформи, има си ред колегия, съответно е умален вариант на дисертацията, намаляват се картинките, снижава се текста, намалява се библиографията, защото не се използва цялата библиография. И по този начин, ето и българския вариант, за да може и същия текст да бъде цитиран на български. Така, връщаме се на нашата работа. Аз общо взето съм голям привърженик на писането на книжки. Българското правителство образова българите до 12 клас. Би трябвало всеки 12-класник да може да напише една книжка в живота си. При 12 годишна инвестиция на правителството е смешно да сме водещи в Европа по младежка безработица. Продължаваме нататък. Казахме кое е минималният документ. И сега ще покажем следващи неща. Така, сега, в Overleaf има много шаблони. Тук като разгледате услугата и може да видите, че има шаблони за различни неща. Включително има шаблони за дисертации, за монографии, за презентации. Така. Позволява да се работи колаборативно. Т.е. може да си поканите с автори. И знаете, особено ако пишете заедно, аз почти нямам случай в института ми за тия 13 години да сме работили заедно. Обикновено един пише, другите изказват мнение, ако въобще прочитат. Сега има етични норми, нарича се призрачно авторство, ghost author, нещо такова. И не би трябвало да се допуска. Примерно монарсите не си пишат сами автобиографите. Те си наемат професионален писател, но той стои заедно с монарха, както беше на този принц Хари. Биографичната книга.